Здравейте хора! Добре дошли в това видео, където ви покажем влог от Сърбия. Тъкмо бяхме влязли в Сърбия, много хубаво беше, много слънце имаше, както виждате. 13 часа път имаше. Тук е хотела, това е спалнята. Супер е. Тук е хола, където аз спах, може да видите как е разпънат дивана. Туалетната също беше супер. И банята, разбира се. Тук е тераската или балкона. И само мога да ви кажа, абонирайте се за част 2 от влога.